Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и събеседник. Включваме Кръстю Белев от Българо-Китайската асоциация за бизнес развитие в Пекин. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите на Bloomberg България. Благодаря ви, че се присъединявате към нас, господин Белев. Какви са до момента ключовите новини от Конгреса на Китайската комунистическа партия? Ами, както всеки един конгрес на комунистическа партия, аз съм така по-възрастен от вас, това си е една доста скучна афера. Важните решения, разбира се, се взимат зад закрити врати и просто биват оповестявани. Знаем, че това е 20-я конгрес на партията. Партията е основана 21-а година, първият конгрес във френската концесия в Шанхай на 21 юни. Ако разрешите, бих започнал с това какво не беше споменато в обширната реч. Кажете, на председателя да. Си. Първо, той не спомена никаква конкретна политика в областта на външните отношения или в някои от големите предизвикателства, които бяха отправени в Китай през последните 5 години. Съединените щати въобще не бяха споменати. Войната в Украина между Русия и Украина също не беше спомената. Спорната политика за нулев COVID също не беше спомената. Въпреки, че посланието не беше директно, но беше ясно, че Китай няма да отстъпи, въпреки нарастващото напрежение с Запада. Разбира се, се похвалиха с постиженията на Китай в последните 10 години. Откакто Си Цзинпин е генерален секретар на компартията. Значи какво беше заявено? Че Китай трябва да ускори създаването на нов модел на висококачествено развитие, т.е. от екстензивно към интензивно развитие да премине. Многократно бяха споменати думите Туанзи е фусинг. Туанзи е значи единство, а фусинг е стара, такъв даже буддистки един концепт или конфуциански концепт. Има една от портите на Пекин е фусинг. Това значи обновяване, подмладяване, дори възраждане, rejuvenation го превеждат на английски, не съвсем точно. Друго, което той подчерта, че китайската армия, Народно-освободителната армия трябва да се превърне в бойна сила от световна класа и да се научи да борави и в регионални конфликти. За международната политика той потвърди отношението на Китай към неговия проект Един пояс, един път и заяви, че Китай трябва да бъде посветен на насърчаването на човешката общност с поделено бъдеще. Господин Белев, наблюдатели отбелязаха, че в изказването на Си Цзинпин този път той използвал много по-малко пъти думата икономика и много повече пъти думата сигурност. Особено ако сравним речите му с тези от предишните национални конгреси. Да, какви изводи могат да се направят от това? Ами, изводите са, че икономиката не е много добре. Вече сме 18 октомври. Националният статистически институт на Китай още не е публикувал данните за третото три месечие. Има един друг орган, който се нарича Държавен комитет за реформи и развитие. Според тях икономическото представяне от глобална гледна точка е изключително. Поради многото блокировки и карантини наложени, във второто тримесечие ръста беше едва 0,4%. Въпреки това трябва да се отбележи, че потребителската инфлация в Китай е незначителна. Пазарът на труда е стабилен, също така и международните им плащания. Друго мен като търговец, което ме интересува, че запушванията, които се бяха образували от 10 000 кораби, които чакаха на големите пристанища, лека по лека се отпушват и навлата за транспорт към Европа вече спаднаха драстично. Те бяха стигнали до едни
рекетьорски нива от 16-17 хиляди долара за контейнер. Сега са паднали до, не чак до пред кризисните игра, но 4 хиляди вече по-допсимо. Китайският президент предупреди следното. Трудни времена очакват Китай. Ясно ли е какви ще бъдат предизвикателствата? Ами те предизвикателствата са ясни. Бих казал, че политиката на Демократическата партия в Съединените щати, която обяви Китай едва ли не за враг номер едно, зачеркна десетократните исторически постижения на американската политика, особено на републиканците, която започва с Кисинджер и с Никсън, за китайската карта, приближаването на Китай, противопоставянето на Китай и Русия. Но според мен от тази напрегната международна ситуация, погледнато в глобален мащаб, може би Китай единствения печеливш. Защо мислите така? Трябва да бъдем цинични. Независимо, примерно, от изхода на войната Русия-Украина, Китай би бил печеливш. Ако се замислите, ако Русия спечели, то печели техния съюзник, то те стават по-силни в международно план. Ако Русия загуби и тръгне да се разпада, Китай би бил един от големите печеливши. Какво мислите за нарасналия геополитически риск за евентуален сблъсък между САЩ и Китай за Тайван? Ами, исторически Китай, да се израза с тяхната, нали, сага за мъдрата маймуна, която стои, нали, на хълма и наблюдава двамата тигри, двата тигъра, които се бият в долината. Не считам, че военно развитие на този конфликт, ако мога го наречем въобще, конфликт е реално. Има големи разлики между, примерно, отношенията Северна и Южна Корея или отношенията, които бяха, аз като бях млад, между Западна и Източна Германия. Сега, ако си спомним отношенията на Западна Германия, то Западна Германия от Виктор Шел нататък, политиката на Слънчева, на усмивка към изтока, обикновено капиталистическата държава беше така инициатор на сближаването. Докато в отношенията на Китай и Тайван, именно континентален Китай, нали, Китайска народна република, е инициатор на всеки малки стъпки за сближаване, на възстановяването на пощенските връзки, на възстановяването на директните корабни връзки, на възстановяването преди 6-7 години на директните полети. Първо бяха само по време на големите празници, след това станаха чартери, вече са и директни полети, има значителен туризъм. Десетки, стотици хиляди тайванци живеят на континента, имат свой бизнес там. Чисто етнически, примерно за разлика от Македония или за разлика от Украина, Тайван не се отчужди от континента. Както на Тайван, всеки един тайванец се счита преди всичко за китаец. Може би това, защото знаем, че Тайван исторически е в продължение на провинция Фудзиен. Там се говори и Южен Мин, Минанхуа, който е доста различен от мандарин китайския, който се говори в Пекин. Да не кажем, че са чисто различни езици. Но благодарение на това, че след гражданската война на Тайван се изтегля стотина хиляди армия, нали, начало с Чан Кайши, които са предимно мандарин говорящи, и те са, нали, Гуоминдана продължава националистическата партия, китайската националистическа партия продължава да е, нали, водеща, макар и не управляваща в момента в Тайван. Те успяват да наложат и, нали, мандарин китайски, официалния език на Тайван през 40-50 години са наложи, даже много млади хора почти не говорят, нали, миннански диалект. Господин Белев, а речта на Си Цзинпин по време на Националния конгрес на Китайската комунистическа партия и плановете му за Тайван, какви нови нюанси привнасят? Ами, значи той каза, че, нали, трябва да обновим армията, трябва да я подготвим за локални конфликти. Не бих казал, че някакви нови нюанси има. Значи политиката на Китай към Тайван е за единен Китай.
Искам да ви кажа, че не знам дали знаете, в Тайван, в парламента има представителство на Пекин, има представителство на вътрешна Монголия, има представителство на Шанхай, на всички провинции, които са били до 49-та година, така че сам Тайван не е тръгнал да обявява самостоятелност и това си един вътрешен техен проблем, който има много добър пример как да бъде разрешен, нали, предложен от Дън Сяопин формула една държава, две системи, която, както виждаме, просто успешно работи както в Макао, така и в Хонг-Конг. Как проработи в Хонг-Конг? Вие казвате успешно, но пък има достатъчно примери, които показват износ на капитали от Хонг-Конг към други части на света в последните години. Той Хонг-Конг винаги е бил един световен финансов център, който както е привличал, така е изнасял капитали. Дън Сяопин беше има една такава крилата фраза, че ако Хонг-Конг не съществуваше, трябваше ние да го измислим. Чисто икономически Хонг-Конг стои стабилно. Валутата е стабилна, във валутен борд с щатския долар. Икономиката му расте, въпреки че от много висока база. Разбира се, има и своите проблеми с пренаселеност и така нататък. Все още е затворен за туризъм. Но да имаме проблемите, да се видим. Господин Белев, още един интересен нюанс. Новина излезе от Конгреса на Китайската комунистическа партия. Тя обяви, че през последното десетилетие близо 5 милиона нейни членове са били разследвани по подозрения в корупция, като към 553 от тях са били заведени дела. Какво е проявлението на тези корупционни практики в Китай? И има ли натиск върху бизнеса? Това е един от лайтмотивите на политиката на Си Цзинпин за изчистване на политиката от, и разделяне на политиката от бизнеса. Разбира се, използва се до известна степен и за разчистване на вътрешни някакви сметки. Но може да се каже, че през последните години да се прави бизнес в Китай стана значително по-лесно. Може би поради самия факт, че поради карантините и пандемията доста чужденци си заминаха, се е много по-лесно да се получи постоянно жителство, да си намери човек работа и така работа. Става въпрос за чужденец в Китай. Пак казвам, нямаме конкретни икономически данни за ръста, но има една друга такава статистика, която бих желал да споделя с вас, която може би показва нивото на качество на живот. Средната продължителност на живота, която е обективен фактор и показва, нали, развитието и на здравеопазването, и на икономиката, и на какво ли не, вече Китай продължителността на живота надмина тази в Съединените щати и е на трето място в света. След други две азиатски страни, Сингапур и Япония. Това е лоша новина за китайската пенсионна система. Нали знаете как винаги монетата има две страни в случая? Така е, разбира се. Да поговорим, ако искате, за очакваните промени, евентуално в Политбюро. Както знаем, от Мао насам никой не е бил повече от два мандата председател на партията. После председател беше след смъртта на Хуа Гуофан, беше отстранен, но генерален секретар, начало на партията. Въпреки това се очаква Си Цзинпин да бъде утвърден за безпрецедентен трети мандат. Ще има ли конкурент за този пост? Ами не бих казал. Не бих казал. Всички вътрешни и външни наблюдатели в Тайван, в Сингапур и в Хонг-Конг считат, че достатъчно си е осигурил Си Цзинпин, както се казва, гърба. Има едно написано правило Чи Шанг Па Ся, което ще рече, ако в момента Политбюро има само 7 члена, постоянни комитет на Политбюро е само 7 члена. Това правило ще рече, ако даден член е на 66 години, той остава за следващия период, но ако е навършил 67, той излиза в пенсия. Премиера Ли Къчян вече обяви преди това, че през март месец, когато му изтича мандата
начало на Държавния съвет. Няма да се кандидира за трети мандат. Големите така изгряващи звезди са вице-премиера, по-млади от тримата вице-премиери, Ху Чун Хва, който само на 59 години. Говори се, че шефа на президентската канцелария на председателя си Ким Сюе Сян, който е 60 годишен, също ще влезе в постоянния комитет на Политбюро. Също така се очаква първият секретар на градския комитет на партията в най-големия муниципалитет. Тай град на централното население Чон Чин, Чен Мин А, който е 62 годишен, също ще влезе в Политбюро. Също така, може би и шанхайския председател на градския комитет на партията на Шанхай Ли Чан, който е на 63. Си Цзиньпин е 53-та година раждан, през юли месец, той вече навършва 69 години. Броят на, нали, на членовете на постоянния комитет на Политбюро е варирал през годините, не е по конституция 7, а варирал дори над 10, дори до 17 души. Така че ако това правило този път се прескочи, можем да очакваме едно разширяване на състава на Политбюро. Тези неща предполагам са решени. Самата партийна конституция са приети при закрити врати някои промени, които обаче са секретни и не са и ни е дадено на широката публика да ги знаем. Господин Белев, на финала да ви насоча към една също много важна тема. Последните седмици се появиха много статии, анализи и коментари в европейски медии, че европейският бизнес преосмисля стратегията си спрямо Китай, предвид нарасналия геополитически риск, зависимостта на някои европейски компании към китайския пазар. Има и анализи на консултантски компании, които следят нивото на преки чуждестранни инвестиции от Европа в Китай. И там данните показват, че в последните години има успокоение, да го кажем, на тези инвестиции. Те се правят основно от няколко много големи европейски компании, най-вече германски. Коментарът ви как трябва да действа една европейска компания, ако разчита на Китай, било то да пласира стоките, услугите си, или ако има дъщерно производство там? Как да минимизира риска? Бизнесът в Европа е твърде зависим от Китай. Това сме го обсъждали и преди този въпрос. Тук има една възможност за България да се опита да бъде част от реиндустриализацията на Европа, което само по себе си не е лошо. Считам, че ще бъде намерен разумен баланс. Китай вече не е тази ефтина производствена база, която беше, която го превърна в развитие. Самия Си Цзиньпин така намекна, че ще преминават към интензивно развитие. Интересно е, че през последните години броят на патентите в Китай е водещ в света. Броя на китайските университети в топ 1000 се увеличава. Така че Китай вече е една зряла икономика. Не този Китай, който беше преди 20 години с ефтината работа. Така се ме Китай изпитва недостиг на работна ръка. Изнася се производство в Югоизточна Азия. Една от малкото компании... Да добавя само във връзките с Европа, че огромен ръст през последните месеци и година отбелязва железопътния транспорт в двете посоки. Както през традиционната транссибирска магистрала, нали, Трансбайкалска, която минава през Русия, Беларус, Полша, стига до Германия, така и до новопостроената и разширена транскаспийска магистрала, която минава през железопътна магистрала, която минава през китайско-казахстанската граница, стигат до град Актау на източното крайбрежие на Каспийско море, оттам с ферибот стигат до Баку, Азербайджан, и оттам вече по няколко лъча, както през континентална Турция, така и което е по-интересно, през пристанището Поти на Грузия, стига до Гърция и до Констанца, като и двата лъча, за съжаление, ни заобикалят
въпреки нашето така изгодно географско положение и въпреки подписаните договори на някои български компании за ЖП превоз, които съществуваха ЖП перибот на връзка между Поп и Бургас. Така че трябва да бъдем по-активни, да намерим своето място в тези разширящи се транспортни връзки. Какво ще кажете и за тази вълна от протекционизъм, която залива света? Ето една новина от последните дни. Financial Times съобщи, че главният изпълнителен директор на Siemens Gamesa, това е подразделението на Siemens Energy, е призовал в Европа да бъдат въведени задължителни квоти за инсталиране на вятърни турбини, които са произведени в самия Европейския съюз на фона на по-евтиния внос от Китай. Как мога да го коментирам? Германците според мен не са намерили баланса на зелената енергия и енергийния дефицит, че неминуемо ще доведе до една рецесия в Германия. Нямат друг избор, освен да се продължат живота на атомните електроцентрали. Ето в Франция в това отношение е водеща. Трябва да се намери разумен баланс между зелената енергия и между конвенционалните енергии. Много области сме зависими, тъй като започне от фармацията, където повечето прекурсори, повечето вещества се внасят в Китай. Дори като мините през такива елементарни неща, като ръкавиците, които идват почти изцяло от Азия, хайде там е натурален продукт. През маските, които бяха така необходими. И като стигнете до чиповете и до хай-тек производствата. Там по-скоро от Тайван е зависимостта, не толкова от Китай, да ви поправя. Да, Тайван също, като ние за нас. Ние сме признали единен Китай. Да, но пък се виждат други неща, че примерно свръхчистите инертни газове, които са необходими за производство, идват от Украина и от Русия. Въобще през последните 20-30 години са тази глобална мрежа и връзки на взаимовръзки в производството бяха нарушени, което не води нищо добро. Благодаря ви много за това участие, Кръстю Белев от Българо-Китайската асоциация за бизнес развитие в Пекин.